И така, здравейте хора! Днес ще играем в Roblox. Знам, помня, че преди не ви хареса. Опитах се да снимам на Roblox, нещо не ви скефи. И нали, снимах на това FIFA 30 или 40 гледам нещо този сорт, само за 2 седмици. А вчера, не знам, като казах за вчера, вчера ви казах на едното снимане на видеоклипа, че снимам само сряда. Но от 5:13 ще има видео. Но просто днес толкова много ми се снима, че искам да снимам и да ви зарадвам и да знаете, че ще се завърна в YouTube. Няма какво да ме спре този път поне. Така, просто следвам инструкциите, така, добре, чудесно, то дори не го изслушах и не знае какво трябва да правя. Room 1, добре, чудесно, отивам в Room 1. Само за една минута и вече съм направил първия ми клиент. Чудесно. Толкова бавно ще работя, не знам. Айде малко по-бързичко, де. Айде малко по-бързо, че имам и други клиенти. Така, тук правя така, следвам просто какво ми каже играта. Мога да снимаме на Дерс, поне съм играл и предлагам. Но, надолу в коментарите, моля ви се, пишете ми какво да играем. Просто напишете какво да играем, защото вече не знам какво може да ви хареса. Преди не искам да снимам контент, който на вас ви хареса. Може да си направим една много мини поредичка. Добре, аз ще да си обслужа другия клиент. Така, здрасти, то дори не знам какъв е, що е, така, тук, хубаво, чудесно. Лело, ама то не знам. Trimming paints. Chocolate. Robux. Аз имам 4 Robux. Няма как да дам Robux за тази игра. Ще спина малко кофенце. Кафенце. Знам, че боли. И мен са наблъскали, ама какво да направя? То е много проблеми с очите. Чудесно. Извинявам се за шума, просто игра от компютъра. Знам, казах, че игра от сам. Охо, доктор Едо. Аз знам, че казах, че игра от телефон, но сега ще играем от компютър, поне се веднах в краля на головете. Едва съм се оправил. Ама няма нужда да ви разказвам много. Да, добре, доктор Хелън. Нещо да ви правя, искате кафенце, нещо. За кафенцето свърши. Добре. Чао! Виждате ли? Добре, чудесно, excellent. Окей. Добре, първата ми смяна, втората ми смяна, добре. Кениш. My name is Kenish, добре. Много странно име. А преди не е за жена, но... Добре. Поне, че помня имена, защото ако не помнях имена, лошо ми се пише. Добре. Ще те караме. Room 1, май в Room 1 имах човек. Добре, няма.
Ако искате, мога да се пробвам от този акаунт да снимам на просто Escape Keyboard. Това съм го играл предимно. От този акаунт дадах и робокси, имам голден пътеката, диамантената пътека. Да, съм за спид. Тук съм играл, но тогава, когато, ако спомняте, играх от един друг акаунт. Тогава просто този акаунт ми беше премахнат за 2 седмици, нямаш как да си влезна в него и не ми позволяваше постоянно. Каквото и да правих, мъчих се, даже говорих с приятели да се питат да го хакнат, в смисъл да с хак да влезем вътре в него, но не стана. Добре, айде тази обслужихме чудесно, аз отивам да видя за други пациенти. Вече има един, той е без опашка с такива ръца, добре. New hurry up. Добре, тук правя така, Дъстин Лин. Не знам кой е Дъстин Лин, то дори... Добре, да той си същия. GPU-то е на 100%, май не се им мъчи. Опа. Питах се нещо да фърля, но не знам какво. Слайм! Фак. То къде отива бе? В рум 4 ли? Не, в стая 3. Така. Отивам да се обслужа и другия клиент. Тебе да като чакам. Няма си да съм извън кавер. Тебе ето ме тук съм. Ти изобщо не си нормална, но се ти там. Ти просто не си нормална, чакай. Не ми даме. Добре, чудесно, това само се притръпа. Стълка! Стълка? Опа. Остави, брат. Дай да пина малко кафенце. Опа! Изгоних си май всички клиенти. Много е натоварено да си доктор. Ще ти дам кафе. Две глътки. Аз така. Приятел, ето ти кафенце. Стига толкова. И този няма да е нормален. Сольните. Джорджо и Амада, много странно, не? Така, добре. Вече му свикнахме. И май си нормален, да. Добре, тръгвай. Румено, чудесно, тръгвай. Аз съм там преди седмица. О, майко, тази игра е по-трудна, отколкото очаквах. Айде да, брат. Искаш да те взема на ръце? Не сме безгрешни.
лоши, но сме истински. Обичаме тези, дето ни мразят. Истински. Оф, този доктор ме изнервя много. Здрасти, докторе, какво става? Когато умра, видеото приключва, да знаете. Добре, чудесно, аз имам никакви пари в шоп в 5 евро. Защото ние българите. В смисъл, защото... Добре, където е шоп? Аха, ето го. 100 долара. Взема това. Здрасти, ти как се казваш, не това разбира. Трябва да ти направя бърза снимка, така. Бре, тя камери изобщо по един път провервах ли ги? Другата камера голяма. Само това не го разбира как се казва, ще гледам. Аз съм в рум 3. Още 4 минути от предизвикателството, бро. Тук гоним 130 гледания, защото на УФЛ видях, че няма 102-3. Добре, айде 104 гледания поне. Да съберем на това видео. Интересно, страшно е, не толкова страшно, защото един път едно визитърче имах, ама хайде. Тук преди много ще не става, ама хайде. Добре, тръгваме. Еосус. Кой са насред тук, бе, да му се не види? Не те разбере как се казваш, ама ще видя. Трябва да видя оня какво стана с него. Че имаме 3 минути да снимам. Времето изтича много бързо, бе. Да, давай. Какво стана? О, майко. Не това, бе. Айде, готов си. Ще си видя другия член. 2 минути бата да кът. Такова то стана утре. А 4 такова имам да снимам. Майко. Май ще продължа. Добре. Това е едината като го обслужа. Това в стая 8, там е операционната. А това да като идва бавно, аз до сега съм спрял видеото. Здрасти. Айде малко по-бързичко, бе, раздвижи си. Бе, задни. Бързо. Лепънка, така. Първата операция, буквално съм объркан. Сърце, бързо, сърце. Ножка. Майко, обърках се. Това ще умре. Нож, бързо. Умре. Ай, кръв, свърши се. Езуе! Първата ми операция. Брат, предстои време, тръгвам някъде друга, да, но... Факт, това ще чака. Оста тук. Не съм дал другото. Ама когато си в паника, бързаш. Брат, там няма да ходя.
Така хора, това беше от мен. Така хора, това беше от моето видео. Абонирайте се, харесайте го, пръснете този лайк бутон и тази камбанка, за да не пропускате всичките ми видеа. Пишете каква друга игра да играем. Или може да е за телефон, може и да е за Roblox, смисъл на компютър и такова. Така че да, това беше от мен. Чао!